Днес ще ви покажа какво има в моята Back to School раница. Започваме с първият артикул, Spider-Man чаша. Смятам, че изключително много мачва моят естетик. Продължаваме натам с всяка една Лала Бер тетрадка. Имаме синя, имаме бяла, имаме още. Абсолютно всичките оранжево-черно модели, много са сладки. Продължаваме натам с един стек Лала Бер шоколади. Честно казвам, не бих могла да отида на училище без моят любим шоколад Cookies and Cream. По това прахче за отпушване на канали, задължително ми трябва това за училище. Както и ето тази гъба за почистване, шванта се нарича. Да си забърсвам тина, защото в училище са малко неглижирани. Една Лала Бер тениска, директно с закачател, за да не се мачка. Малка консерва котешка храна, в случай, че засека някое котенце някъде. Лала Бер чорапки, няма как да отида на училище без допълнителни чорапи. И сега време за посуда! Имаме една малка тавичка, в която приготвям закуската си директно на чина. Много е компактна, събира се перфектно в раничката ми. Лала Бер чашка, която пълня с кафенце. А за да приготвя кафенцето си, имаме електрическа каничка на Philips. Никъде не отивам без нея, хора. Ако не мога да се приготвям кафенце, тази електрическа каничка, аз просто няма да го пия. И на последно място, но не по важност, няма как да отида на училище без моята компресирана възглавничка. Покажете ми вие какво криете във вашите ранички.